Ми записвам. Така. Значи, не, в смисъл, все тая ми е дали другите ще знаят къде уча. И... Какво? Така. И в седми клас учих по български и математика. В смисъл... Какво? Верно ли е? Тихо, моля те. Така. И, просто учих основно по тези предмети. Не беше кой знае колко трудно. Бала ми беше 34,800, близо 34,9. Какво? 60. Какво 60? Не, и 90 и нещо. 64 хиляди, запетая, 860. И 90 и нещо. Все едно. Беше ми близо 34,900 и съвет... Не знам. Мими, дай съвет на другите седмокласници като теб. Ходете при лек. При кой? Защото не да се стара дума. Да, няма да се получи, но добре.